Благодарим и ти, че ни събра и тая вечер на вечерна молитва. Даде забравя в нашите събирания, както ни е заповядано от Святия Дух, че ни се постъл Павел, за да можем да се насърчаваме, да се укрепваме във вярата, да се държим здраво за Теб, да не охладнява любовта ни. Господи, и да опазим вярата, за да наследим вечния живот. Алелуя. И да гледаме Твоята слава, която е и била дадена преди сътворението на света. Помогни ни да устоим до край. Амин. До последния дъх на живота си да изповядваме вяра в Теб, да уповаваме на Теб и ни знаеме, Господи, че Ти ни пазиш, Ти ни помагаш, Ти ни изобличаваш. И затова сега сме си събрали тук, за да ни насърчиш, да ни утешиш, да ни изцериш, да ни помилваш, да ни спасиш. Слава да бъде името Ти. Молиме Те за нашите родини, нашите близки, за болните, за тези, които разчитат на нашите молитви. Да, Господи. Молиме Те за Микаел, да го благословиш, да го помилваш, да го поведеш в Твоя тесен път, да мине през тесната врата. Молиме Те, Господи, за тежко болните, които са по болничните легла, за Снежана, за Иоанита, за Вълко. Помилвай ги, благослови ги, макар и да са далеч от тук. Там, където са, докосни ги, благослови ги. Молиме Те за Васил, Мария, Янка от Плевец, от Плевен, благодариме Ти, че има подобрение и Те молиме за пълно изцеление на тези хора. Слава да бъде името Ти, особено Те молиме, Господи, за Кристина на сестра Розалия. Ти виждаш как я разпъва Твоя дявол, Твоя демон. Молиме Те, Господи, разкри го. Амин. И очисти тая измъчена душа. Толкова години се мъчи вече. Молиме Те, Господи, за всеки един от нас. Молиме Те за брат Анталей и неговото семейство. Амин. За Теверушка и Христо и неговите приятели и сестра. Цеска, за Васил. Амин. За Тони, за Иво, за Светелина, за двете внучета. Молиме Те, сестра Гинка и нейните внуци, за Снахай. Пази ги, помагай, ръководи ги. Молиме Те за сестра Ели. Господи, укрепи здравето и силите и ето тя се моли за работа. Ти знаеш, че е в утеснено състояние. Господи, и за отопление, и за храна, и за облекло. Пази милостив към нея. Смили се за нея и за сестра, и за цели дом и род. Молиме Те за сестра Йоанна и нейните проблеми, за нейния син Кирил. Пази го, помагай му, благослови труда и бизнеса и мило за брат Тодор. Алилуя. За неговата дъщеричка, където е чужбина, пази я, помагай там. Молиме Те за брат Панчо и неговото семейство и неговите родини. Молиме Те за всички наши сънародници, които са тук в България, които са пръснати по лицето на целия свят, там, където са, помага им, Господи, имат нужда от Твоята помощ, от Твоята защита. Те са странници в чужди страни. Благослови всички наши брати и сестри, които са отеснени. Молиме Те за Калинка и Цария. Молиме Те за Нора, Господи, нормализирай това желязо, аз не разбирам, Ти знаеш, това желязо в кръвта, да не стигне до опасно заболяване на кръвта. Също Те молиме и за кръвта на Калинка, и Цария, и нея, слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, и за моята сестра и за нейния внук там далече в Африка, бъди с него. Алилуя. Ето тук изкълъпват някакъв процес срещу нея и по-точно срещу нейната починала вече дъщеря, че уж имала фирма, бизнес и други неща. Тя не има такава фирма, работила е в чужбина и толкова. Моля Те, ти като справедлив съдя,
изкара истината на Яве и тие, които ја клеветат, бъдат разкрити и изобличени. Амин. Смени се и над мене грешника, укрепи здравето ми. Амин. Нормализирай кръвното ми, благодаря ти напоследък и все по-нормално, укрепи, ставите и краката ми. Амин. Нормализирай, Господи, всички органи и системи в тялото ми. Амин. Да бъдат в нормата, благодарим ти за въздуха, за водата, за храната, за облеклото, за всичко ти благодарим и най-вече за вярата, която ти си ни дал, като си ни привлекал към себе си и си ни завел пред твой единороден и възлюбен син да ни показва пътя към небето. Помогни ни да вървим тесния път и да минем през тесната вратичка. И през вечността да бъдем с Те, Отче Святи и правени, и с Твоя единороден Син, с Святия Дух и с всички от века угодилите и свети. Едно неизброимо множество, пише апостол Йоан, от хора облечени в бели дрехи, нека и ние да бъдем между тях и между Твоите ангели в небето. Помогни ни така да броим дните си на тая земя, да се пазим от греха и да придобием мъдри сърца. Помилвай ни, благослови ни с нас, остани сега. Душа на истината, молиме ти за сестра Мария, която сега е дошла. Помилвай не и нейния дом, опази от всяко зло. Слава да бъде името ти. Амин. Значи за първия човек не му запомних името, за който се моли. Преди Вълко там и тия другите, за някого се моли, виждам един самолет. Самолет, малък самолет. Николай. Никола, да. Малък самолет, който... Молитвата е приета, вярвай. Господ ще го докосне. За дъщерята на брат Тодор виждам една жена в поле от рози, която бере розов цвят. Бере розови цветове. Жена. Да, дали е розов цвят. Дали е тя, дали е друга? Не, не, мисля, че не е дъщерята. Ага, друг няма. Но интересното е, че е бели дрехи. Еми баба я, ако е, тя баба и се моли много за реклама. Ай, между другото да ви кажа, че... Ай, бъда никого да писвай с вашето бързо. Само в Васко. Нали, ти го знаеш, дете, колите да се моли. От близнаци? И каза ела с мен, и аз тръгвам от него, минахме там по край. Ето, пято отиваме към болница Александровска. Само че от другата страна, също болница, където е някакво време. Да, и да. На двоето, той е шла на приятел. Нека, училището е по-близо до... Така, да. Това е ДК. Да, училище. 22. Това е на времето втора мъжка гимназия. Да. Там аз съм се явявал на състезания гимнастика, средношколско, не запомнено. И там, в тая болница, влизаме и виждаме две жени лежат на лайдото, на едната жена тука сложила нещо, голема рана, другата проблеми на краката и го тързва. Петко да му се обада, не мога да се свържа, ми написах от там на скайпа, и той не го отвара и вчера точно се обади и вика, сега ще покажа какво става за клонат, майка ми е лежи полна, Оне сестра ми, до майка ми, баща ми. Всичко е болно. А в вируса? Петко ли? Да, Петко, да. Да. И
И вика, ето ви сега, Господ, дали чрез вас, как е станало. Станало е Святия Дух ти прожектира един образ и ти казва, ето на тия хора да го погарваш. Вас поне дошъл от този свет да ми говори на окото, нали, да ми представя сестра Райна на брат Петко, ме пита. Абе, сърва майка ми, тя идва и от този свет. А викам, брат ти Стоил, къде? В Америка. Него сърваше. Но много често. Е, той идва от Америка да ти говори на легло. Е, не идва. Е, не идва, Бог ти дава. Тая проект е твоя образ, за да може да повярваш. И вика, ето Господ ти е говорил, за да се молите за нас, защото сме закъсали много. Също подобно нещо беше преди години, даже аз по този повод, дори ходихме на Пловдив. Беше починал, един починал мой приятел. Го сънувам, как ще стои, аз съм от външната страна на нещо като такава автобусна спирка, остъклена и се виждаме и той ми прави някакво, но не се чува. Прави ми някакви знаци, че разбирам, че иска нещо да ми каже. И така завърши за нея. И той по някое време седна на пейката и чака в спирка, където се чака възкресение на мъртвите, предполагам. И същата година посетих майка му. И от нея узнах, че сестра му, която е в Пловдив, омъжена за военен, е болна от рак. Със сестра му само сме се сами виждал, така не сме. Тя е една-две години майче, беше по-голяма от него, от починалия мой приятел. И тогава се сетих за този сън, че и направих връзката. Не е случайно, че това не може да е случайно. Взех прията и тогава, нали, ходихме до Пловдив и така. И така. Молихме си за нея. Та, ето как, сънувайки починал човек, има също подобно на този случай. Научаваме за нещо, което е за негов близък. Господи използва познатия образ, да се да ни покаже нещо. Да, защото ако беше друг, не познава. Нямаше да повярва. И чудото беше това, че когато посетихме с брат Петър, това сестра му, в Пловдив, тя е била и учителка, и не е била вярваща. Не е била вярваща. Но прие. Просто това беше най... След като и разказах това, казвам така и така стана. Като и разказах и на нея сънят. Тя му повярва. Да. Познатия образ може да го използва и лукави. Леля ми, която е жива сега, се смущава, когато сънува починали нашите близки, да не би да я викат. Тя е здравка. Да. От Богнурище постоянно се оплаква, бе сънувам, тя умрели. Моли се за тях, кажа се Бог. Нещо си изгрешила против тия умрелите и кажи, Господи, можете да ми простиш. Ако те са съгрешили нещо против те, моля те, аз им прощавам. Аз им прощавам. Защото ти може да се грешила и Господ ти напомня сега на теб. Виждаш ли ги ти умре? Помниш как ги излага? Той е откраднал, той е излагал. Тя е била такава...
библиотекарка. Библиотекарка. Това е това ми издасала за сигурно комунистически такива доклади. Да. И се моли, ето тия хора, аз съм ги заблуждавал, моля те да ми простиш Господи и така. Моли се и се ме бой. Аз също се моля да не вчера ли, онзи ден, мали в събота ли беше, така ми се внушава да си взема албума и да погледна в албума. Погледна в албума всички роднини, съученици, мои от деца, и викам Господи, аз не ги знам, нали, но повечето сигурно са преминали. Каквото са ми съгрешили на мен, тия, мои съученици, роднини, близки, от сърце им прощавам, моля ти ти да им простиш. И се освобождаваш, нямаш, няма нищо страшно. А, вие говорите с умрели. Говориме, ако ги извикаме, нали, викна някой да дойде, и той няма да дойде, ще дойде някакъв тяло, който се е преобразил. Така че не се страхуйте, че сънувате някой покойник. Няма страшно. Нали знаете, че няма умрели. Ние само минаваме през една врата и оттам. Баща ми преди да почине, се гледава в тавана. Викам, какво го виждаш? Ако отвори си тавана, вика едни хора. Много красиви, много хубави от них, като викат. Айде, айде, идвай при нас. И викам и ти какво? Казал им, че идвам? Казахме, а, чакайте още малко. Чакайте още малко. И така и ние. Няма какво да се плашиме. Какво сега? Светиите. Само, че там да отидаме, да не викат дяволите, да викат, айде, идвайте. Да ни пази Господ. И ми ще се молим и ще се пазим. Бог е верен, обещал ни е. Повярвай, ще се спасиш ти и целият ти дом. Повярвай. Повярвай. Не бой се. Ами добре. Кой даде? Вчера обаче, само да ви споделя, отивам аз ще помехна православна църква и по иконите оставени мартеници. И аз ги обрах, сложих ги в джоба да ги свърва в буклук. И ме видяха, викам, знаете ли какво е това? Не е правилно в джоба си да ги слагаш в ръка за това. Кое? Кое? Не, аз се сложих. Не е трябвало да ги слагаш в джоба. Аз после ги оставих, но ги взех в ръката и ги свърших в коф. Ама какво е това? Мартеници сложени по иконите. А, и аз им казах, викам, това е езичество. Що викам, не вкарате, не вкарате кукерите тук да гонат бесовете. Да. И ги фърлих. Те нещо се намусиха, ама други хора ги били остали. Викам, какво искате да ти навлечете? Това е, викам, хубаво срещу църквата. Ами, какво да правим? Една сестра ме пита, пратили са ме мартеница, какво да я правя? Ми ги опърваме, какво ще я правиш? Кой си плашиш? Еми, мен вчера ми да, викам... Ама, те е добри намерения, айде... Не ползвам такива неща. Мога да си... Не дейте ги турбози децата, нали? То не е кой знае какъв такова, но все пак си е идол по плото. И е една лъжа, с която... Българите да се похвалим, че е имало само България. Не е имало България, но имало и в други страни, там тия. Румъния. В Каспол. В Румъния също. В Румъния също в Бесарабия правеш. Но както и да е, дори да е било само България. Само България има един идол в София. И ние трябва да се молим Господ да го махне. Нали, идол има ли има? Сега. Не един, повече. Не един, повече, да. Ами предлагам песен 533. Мнозина се чудят. И страна сетка ли ще даде пол? Мнозина се чудят, не знаят защо. Се радваме тъй всеки ден. Минахме Йордан, а тъй слабо е то, от друга не се е за мен.
не дай за нас. Радваме се и всеки ден, минат Йорда, а тъй славното. О, той кът небе за мен. О, той кът небе за мен. О, той кът небе за мен. За мен. Премина Йорда и сам веча. О, той кът небе за мен. Защо ли тъй наше Христос, всички святи, от Туя небето за мен.
Just.
посланието на светия апостол Павла до Галатяни. Павел апостол призван не от човеци, нито чрез човек, а чрез Исуса Христа и Бога Отца, който го възкреси от мъртвите. И всички братя, които са с мене до църквите в църквите галатийски, благодат вам и мир от Бога Отца и от Господа нашего Исуса Христа, който отдаде себе си за нашите грехове, за да ни избави от сегашния лукав век по волята на Бога и Отца нашего, комуто слава во веки веков. Амин. Чуде се, че тъй скоро преминавате от Рогова, който ви е призвал, чрез благодата Христова към друго благовестие. Не, че има друго благовестие, но има някои, които ви смущават и искат да изопечат благовестието Христово. Но, ако дори ние или ангел от небето ви благовестеше нещо по-друго от това, що ние ви благовестихме, анатема да бъде. Както по-горе казахме и сега пак казвам, който ви благовества нещо по-друго от това, що приехте, анатема да бъде. У човеци ли сега търся благоволение или у Бога? Или на човеци искам да угаждам? Ако бях още угаждал на човеци, не щях да бъда Христов раб. И известявам ви, братя, че Евангелието, което аз благовестих, не е човешко, защото и аз нито го приех, нито го научих от човек, а чрез откровение Исус Христов. Слушали сте за някогашното мое поведение в юдейството, че аз прекомерно гоних Божията църква и я разорявах. И преуспявах в юдейството повече от мнозина мои връстници в рода ми, понеже бях голям ревнител за отеческите ми предания. А когато Бог благоволи да избере от отровата на майка ми и призва чрез благодата си благоволи да открие в мене своя син, за да благовестя за него между езичниците, аз веднага се не съветвах с плът и кръв, нито възлязох в Йерусалим при ония, които преди мене бяха апостоли, но отидох в Арабия и там се свързах с... пак се върнах в Дамаск от после подир. 3 години възлязох в Йерусалим да се видя с Петра и преседах у него 15 дена. Други го от апостолите не видях, освен Якова, брата Господен. А за това, що ви пиша, ето пред Бога казвам, че не лъжа. След като дойдох в страните сирийски и киликийски, на Христовите църкви в Юдея лично не бях познат. А само бяха слушали, че оня, който някога тях гонеше, сега проповядва вярата, що преди разоряваше. И прославяха Бога за мене. Амин. Амин. Да, Боже, благодат вам и мир от Бога Отца нашего. Какво направи той, като отдаде своя еднороден и възлюблен син за нашите грехове, за да ни избави от този лукав век, от този лукав свят. Този свят е лукав. И тук се обръща към галатяните, че се чуди как така, които познаха истината, приеха Исус и минават към друго благовестие. Защото идват лъжеучители, които проповядват други благовестия. Времената не са се много променили от тогава до сега. И днес ние се чудиме, че някои наши братя проповядват друго благовестие. Не, че има друго благовестие, няма друго благовестие. Но някой проповядва друго благовестие.
Предлагат ни други начини да се спасим. Един от този начин е да пазиме дни, месеци и години. Да се съобразяваме със съботата или с някой друг ден. А това е само сянка, това е сянка на истинската почивка в Христа Исуса. Какви други благовестия има сега в момента в България? Вие чухте какво казва тук апостол. Ако дори ние или ангел от небето ви благовестеше нещо по-друго, от какво да бъде? Анатема. Анатема е отлъчен от Христа и обречено унищожение. Това значи анатема. Ако някой проповядва друго благовестие, освен това, което е в свещеното писание, освен това, което е в Евангелие, този човек е под анатема. И какво трябва да правим с такива човеци? Апостол Павел казва, като ги посъветваме веднъж и два пъти, да се отстраняваме от тях, защото те сами себе си осъждат. Те сами себе си осъждат, като проповядват лъжливи учения, ереси. Ние знаем и много сме говорили за тая ерес, за братята и сестрите на Господ Исус Христос, които уж ги е родила Дева Мария. Това е ерес. Това е друго благовестие. И човек, който го проповядва, му казваш и се отстраняваш от него, защото ставаш съучастник. Ставаш съучастник, не се препирай с него, казваш му и си заминаваш. Братята и сестрите на Господ Исус Христос. Некой ми подари една книга «Живота на Господ Исус Христос в Египет, като дете». И тая книга пък от името на Исус, авторката, говори, че Исус говори и каза: «Моята леля, еди кой е моя вуйчо, моя чичо». Нема вуйчо, нема чичо, нема леля. Това е друго благовестие. Задачата е да унижат майката на Исус, да не я наричат Света Богородица, да бъде обикновена жена, че е имала чичо, вуйчо, леля. И нейната майка, нали, знаем историята, света Ана и Йоакин не са имали деца, в дълбока старост тя е родила единственото дете и това е Дева Мария. Нема лели, нема вуйчовци. Това е друго благовестие. Казвате на тия хора и повече не ги поздравявате. Друго благовестие е, че Мария Магдалена била проститутка. Никъде не пише Библията, че Мария Магдалена била проститутка. Това е лъжа. Това е лъжа. Казвате на тия пастири, които го проповядват, че лъжат и се отстранявате от тях. И сега, да, ама вие ще станете като скитащите звезди. По-добре да сте скитащи звезди, отколкото да попаднете под анатема. Защото ако вие приемете тия учения, тия лъжи, попадате под анатема. Дори ангел от небето, ако дойде и ми се представи и каже: не, не е така, както е писано в четирите евангелия и в посланията на апостолите, в Деяния на апостолите, но е по-различно, по-различно. Друго евангелие е също, като отидете в някоя църква и трябва да вземете причастие. И те ви казват, пастирите казват: това не е причастие, това не е комка, това не е тяло Христово, това не е кръвта на Исус. Това е символ. Вие ставате съучастници. Дали е символ? Ставаме съучастници, когато ни кажат, но те казват: абе какво тяло бе, каква кръв бе, ние да не сме човекояци. Ето сега аз това ми казвам, брат Юли от Благоевград. Казва там на някакви братя и им казва: абе какви символи бе, това е кръвта на Исус бе, това е тялото на Исус. И те му казват: Юли, какво говориш бе,
Това да не е, ние да не сме човекояци да ядем тялото на Исус, бе. Това са символи, бе. Какво тяло говори? И той им показва, ето тук отваря им 6 глава и чете. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен, а и аз ще го възкреся в последния ден. Защото плътта ми е истинска храна и кръвта ми е истинско питие. Който яде моята плът и пие моята кръв, пребъдва в мене и аз в него. Както мене е пратил моя отец и така говори на апостолите. Аз съм хлябът слезал от небето. Не както бащите ви ядоха манна и умряха. Който яде този хляб, ще живее вовеки. Това говори Исус в синагогата, когато получаваше в Капернаум. Тогава учениците, мнозина от учениците му, като чуха това, казах: тежки са тия думи, кой може да ги слуша? Кой може да ги слуша? И от това време мнозина от учениците му, които вървяха с него, го изоставиха. И народа го изостави. И сега малцина са тия, които ядат Христовото тяло и пият Христовата кръв. Но ние не можем да се откажем от думите на Исус. Не може. Ето, аз съм живият хляб, слязал от небето. Който яде от този хляб, ще живее вовеки. А хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която ще отдам за живота на света. Тогава юдеите се запрепираха помежду си, думайки, как може това да ни даде плътта си да ядем. Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на Сина човечески и не пиете кръвта му, не ще имате живот в себе. Ето едно отклонение. Ние не можем да ядем плътта на Исус, не можем да пием, ние не сме човекояци. Отстранявайте се от такива пастири. Отстранявайте се от такива учители. Отстранявайте се, ако искате. Това е друго учение. Символите са друго учение. И апостола казва: а който ви проповядва друго учение, да бъде анатем. И той е човек, който казва: не ядеме плътта на Исус, не пиеме кръвта на Исус. Той проповядва друго учение, проповядва ерес. А какво казва апостол Павел на Тит? От такъв човек се отстранявай, като му кажеш един или два пъти, защото той сам себе си осъжда. Сам себе си, той, който излиза на авона и казва: това не е комка, това не е причастие, това не е плътта на Исус, това не е кръвта на Исус, това е символ. Това са символи. И много такива учения, които ние трябва, християните, да ги знаем. Как? Ми като четеме Словото. Няма друг начин. Като четеме Библията, а не четеме такива разни книги, които говорят фантазии и неверващи, неверни работи, нали? Неверни работи. Вуйчо му, чичо му на Исус. Нема, чичо нема вуйчо. Дева Мария е една, единствена. Няма. Исус нема вуйчо, чичо. Няма братя, няма сестри. Кои са братята ми? Кои са сестрите ми? И сега хубава книга чета. Капаните ли беше на сатаната от Джон Бивиър и той кара, хубаво пише, много добре и на едно место. Ето, тук пише в 6 глава, нито братята му вярваха в него. Един стих е взимал. Да. Абе, човече, нито братята му, ама това не ги е родила Дева Мария, ти си голем проповедник, велик проповедник, не знам колко книги е написал,
Тая книга е напечатана в 1 милион екземпляра и се пръста по целия свят и ти говориш лъжа. Ето, братята му, той е имал брат, тя ги е родил. И затова тия учения вкарват учителите под анатеми. И ще се учудат, много хора се учудат. Кое е истинското учение? Ами това, което пише тук в Библията. Другото е лъжа. Каквото е? Ама той учител не проповядва според съвременните обстоятелства и толерантността между вярващите, между религиите, между не знам какво. И такъв човек, който говори истината, го наричат какъв? Консерватор. Благодаря на Бога, че и мен са ме нарекли във Варна консерватор. Консерватор. Защо? Защото говори нещата, които са. Ето казвам ви, пред Бога говоря, в църквата говоря, аз вярвам, че тук има ангели, че Исус казва, където двама-трима са събрали, Исус е там посред тях, когато почина ангел Динов, председател на 50-тия съюз, преди да почине предната нощ, аз сънувах сън, че дойдоха двама ангели, един ангел му служи, един чувал тук на ръцете, на тялото и ръцете му вътре в чувал. Вързамо едно въженце и го доведе при мене и каза, имаш ли да му кажеш нещо? И аз казвам, брат ангеле, страшно нещо е да си изопачава словото на живия Бог. На другия ден Иван Зарев каза, как да ви кажа, брат ангеле, починал. И тогава на следващия ден царува, че са го завели в небето и там се е строила една редица жени, облечени в нежно бели дрехи с шевици, тука некакви, нали, национални. Нали, червени, зелени, сини украшения, тук също на ръцете. И пеят. Христос възкресе из мерти, смерти, о смерт поправ. И му казват на него, пей! И той, не може. Обаче, обърнете внимание, всички жени беха забрадени с бели кърпи. До една. Пей! Не може. Донесаха му един кардион. Свири! Той си каза ръцете така, само два пръста. Не може да свири. И изведнъж, той е човек, както беше нормален ръст, и стана едно малко чужение. Пета глава, Господ Исус Христос казва, не съм дошъл да наруша, а да изпълня. И всеки, който наруши една от най-малките тия заповеди, малък ще се нарече Небеското царство. А този велик голям проповедник, председател на 50-тия съюз, е казал Тамбона, покриването на жените е ориенталщина. И свалиха покривалата на 50-тите християни. Идете сега на зъбчето или там и ще видите, че има ли покривала? Нема. Какво е това учение? Друго благовестие. Това е лъжа. Аз бех в Израел, имам снимки на жените на пазара в Битлеем, в Яхо. Жените там са с бели кърпи. А дойдоха от Америка и казаха, в Израел жените не си покриват главите. Не си покриват, аз имам снимки, дето са с бели кърпи на главите, на пазара, жените. В Израел само проститутките си покривали главите. Това го каза една мисионерка американка. Какво говори тя? Друго благовестие и е под анатема. Тия хора са под анатема, да знаете. Не ги поздравявайте. Покривайте си главите и не ги слушайте. Не ги слушайте. Това са други учения.
И тука јасно е казано, којто дори ангелот небето да сложи, да дојди, да ви каже нешто подруго, а натема да бъде. И затова Джозеф Смит, не знам кој им се јавил, а Јоан Крстител, јавил им се некој ангел, казали ми не знам какво да прават тие ангели и тие самите организатори на тие секти, мормони, јаховисти, не знам какви, са под анатема. Хората много лесно се подсказват и кажат да отидеме, ето при јаховисти те говорят. Јахова те признават, че Исус е Син Божи, само че признават, че не е Син Божи, а е сътворен Син Божи. Нещо като, нали, като Мохамед, като Йоан Крстител, сътворен. А ние какво четеме? Какво четеме в Евангелието? Когато Исус се кръставаше във водата, дойде Святия Дух в телесен образ на гълъб и се чу от небето. Той е моя възлюбен син, в когото е моето благоволение. Не го слушайте. Възлюбен син ли мой? Възлюбен син. Син ли е Исус? Син. Ама не, той е сътворен. Ерес? Ерес? Ерес. Бягайте, спасявайте се. И нещата са много сериозни. Много са сериозни. Хората си играят с огъня. Играят и с огъня, говорят лъжи от амоните, ние ги слушаме и ставаме съучастници. Ставаме съучастници. Дори сега по тия библейски канали на телевизията, аз ги забелезвам как някои говорят е така на ишлеме, дето вика народа. Говори на ишлеме и лъже народа и го гледа цяла България. Той къде е тръгнал? Къде е тръгнал? За братята на Исус и за сестрите на Исус и за други неща. Не ги слушайте. Не ги слушайте, защото ставате съучастници. И така благовестието, което апостол Павел проповядва, не е човешко. Той го е научил директно от Бога. Директно от Бога. И това, което ви говоря сега, нали, с тая такава дързост да ви говоря, аз също съм придобил тая смелост да ви говоря, защото преди 40 и колко години и 8 години чух на насане глас, излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Защо аз да говоря, Господи? Има си пастири, свещеници, има си проповедници, защо аз да говоря? Не може ли да говори Никифор, да говори Георги, сестра ми, други, и казвам такива, които са в църквата. Не може. Ти трябва да говори. Защо аз? Защото ти добре ме познаваш. Излиза и говори на народ. Излиза и говори. Откъде го познавам? Ме е тук от това Слово Божие. Ме е от това Слово. Не се съгласявайте с никакви компромиси. Ама никакви. Не дайте да си играете на мир. Ами да бъдаме толерантни към мормоните, да бъдаме толерантни към яховисти, да бъдаме толерантни, не никакви толерантни. Звъни ми се на вратата, явно Святия Дух. Много хора са ми звънели на вратата и аз съм ги пускал да влизат. Една хубава жена с едно момиченце на около 7-8 години. Може ли да поговорим за вярата? И от устата ми излиза, което аз не го мисля. Вие да не би да сте еховисти. Да, еховистите. Не може, съжалявам. Не може. Не може. Вие носите друго учение. Съжалявам. Бум, затворихте го. Нема какво да говорим. Нема какво да говорим да ме убеждавате, че Исус не е роден от Бога. Да ме, какво ще ме убеди? Нема да стане. Мормоните. На
пазара в младост служили Исус Христос от последните дни и един проповядва, ръкомаха и проповядва. Вярвайте в Исус, повярвайте в Исус Христос. И аз спрес до него и казвам. Вие мормони ли сте? Да. Вие защо сте извадени от Библията маса стихове и там сте служили други стихове? Кои? Е, това, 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 откровението, това. А и защото нашите учители са получили откровение от Бога. Викам откровение от Бога, а там Библията пише, който прибави, ще му прибави Господ по разните описани в тази книги. Който отнеме, ще му отнеме вече. Абе, зависи кой как го разбира. Зависи кой как го разбира. Едни хубави момчета. И аз казвам ви, добре, айде. Живи и здрави да сте. Чао. И си тръгнах. И като ме заболе главата, ама ще ми се пръсне главата. Ама ме боли главата, че страшна рък. Прибирам се, викам, Господи, какво сгреши? Сгреши? Защо ги поздравяваш? Ставаш съучастник. Толерантно. Нема толерантно. Защо ги поздравяваш? Разбрахте ли ме? Да. Не да ги мразим. Нали? Не може да ги мразим. Ама не може да става. Еми добре, айде, що вие така? Все пак проповядвате Исус. И сега наскоро за един пастир ми се казва, не се чуди, той е комунист. Защо не се чуди, че така проповядва, защото той е комунист. И аз си казвам, Господи, слава Богу, че комунисти проповядват Евангелие. Едни го проповядват за носна печалба, други от желание да се препират, а трети от чисто сърце, нали? От чиста съвет. Слава Богу! Тогава казах ми, нали? Гледам, маршируват войници. И маршируват, нали, с обувки такива, и между войниците маршируват животни с лапи. Лапи, мечки или вълци. А отгоре човек. Какво означава? Вълци облечени в овчи кожи. Те са там, нарочно са пратени да пускат тия ереси. Да. И да пускат тия лъжи и хората да се препират и да си губят мира. И затова бягайте! Усетите ли го, че говори лъжи и че изобачава писанията, кажете му в лицето и си заминавайте. Иначе, мили брати и сестри, попадаме къде е под проклятие, дори ангел от небето да ти се яви и да ти каже, абе, не е така, тук са сбъркали, нали, ради да се моли, да ради за майка му, болът е много ушите нещо. Писал ми е по скайпа и той вика, в гръцкия символ на вярата било писано и всичко, нали, пишело и всичко чрез него стана, нали, там за Господ Исус символ. А там в гръцкия пишело и всичко за него стана. Да. Викам, ради, няма да те послушам. Не, на друго место има всичко, чрез него стана и за него стана, го има в Библията. Ама аз съм приел този символ на вяра, че всичко чрез него стана. А ти сега ми казва, че в един символ има не всичко чрез него, а всичко за него. И само това? Само едно за. Чрез и за сменява. И се променя всичко. И сега, Свети Василий Велики го вика там, управителя му, дет се казваше, и му казва, ако смениш само една дума от символа на вярата и махнеш думата един от същен, ти ставаш тук епископ на... Какво беше? Константинопол. Архиепископ. Архиепископ, да. И той казва,
Няма да стане. Нема да смена нито една буква и нито една дума от символа на вяра. Тогава утре си мъртъв. И той каза, утре, до утре мисли тая нощ и сутринта пак ще те попитам. И той му отговаря, утре сутринта аз ще бъда същия. Но те моля, Ваше Величество, и Вие да си устоите на думите, че утре ще ми удеш глава. И затварят го там, и, ама то не е царя, а управителя, Модест. И пристига такава делегация от царска делегация и питат къде е тук Василий. Василий, къде се намирам? Затвора е. Какво прави затвора? Ами управителя го затвора и утре ще му реши главата. Ами цара ни изпраща да го вземеме, ето царска заповед да го вземеме и да го заведеме, защото сина му умира, царският син умира. Да отиде да се помоли за него, защото сме чували, че той е свят човек и се моли за болни. И Модест козерува на това. Депутатите изкарват го и го карват, и го захарват в Константинопол. Моли се за царския син и царския син оздравява. И не му режат това. Утре ще бъде същия. Само една дума. Един и същия. Да. Не може, разберете, не се съгласявайте с никакви компромиси. Ама никакви, помнете ги тия думи. Ако ангел от небето дойде и ви каже друго благовестие ви носа, нали, по-хубаво благовестие, а натема да бъде отлъчен, проклет и отлъчен. И затова не са древни тия неща, които ние ви говориме. Не се съгласавайте с никакви брати и сестри на Исус, не се съгласавайте с никаква сестра или брат на Дева Мария, нема такива, това са лъжи. Това са лъжи, не се съгласавайте по никакъв начин. Не се съгласавайте, че не трябва да ядеме тялото и кръвта на Исус, да пием кръвта на Исус. Не се съгласявайте. Когато се причастява в православната църква, хора пее тяло, Христово приемете. Приемете. Христовото тяло приема. Сега са го нагласили. Отиваме в Виена, в една евангелска църква, точно на Рождество Христово. Има Господна вечера и казва. Това е с квасник. А следващия върви с безквасник. Първо напред върви с гроздо. А он и след него с брати и сестри, кой каквото иска ви, с такова да се причисляваме. Който иска хляб, който иска символ, който иска квасен, който иска безквасен. Така ли пише Библията? Не. Който от цялото общество на Израел по време на безквасниците яде квасен хляб, да бъде убит с камъни. Да бъде убит с камъни, там нямаше церемонии. Тук няма убийства, но без да искаш, отиваш. Когато не знаеш, нямаш проблем, но ако знаеш. И затова четете си Евангелието, четете си Новия Завет, за да бъдете силни, когато ви атакуват такива лъжи учители, да им отговорите. Не, няма да се съгласа. Няма да се съгласа с твоите учения. И по-натам апостол Павел говори за това, кои хора, кога е отишъл при апостолите, колко време е бил в Арабия, в сирийските и в киликийските страни, без да се е съветвал с апостолите, и когато се отива при апостол Петър и при другите апостоли, се оказва, че това Евангелие, което той проповядва, същото Евангелие проповядват и те. Защо? Защото той не го е научил от човеци, а от Господ Исус Христос.
Как го е научил, тайна е за мен, но явно Господ директор го е водил чрез Святия Дух, а и самите негови послания говорят същото, което и четирите евангелисти. И затова да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от Христовото учение, за да не попаднем под проклятие. Защото това евангелие и това благовестие, което е записано в Библията, не е човешко. Не е човешко и затова е страшно, когато човек реши да го изопачава. Изопачава Божиите думи, изопачава Божието. Сега ние ще се молим за болните и за нуждите на хората. Имаме така един голям списък. Ако вие имате проблеми. Идаме мои близки. Да, добре. Венета е времена в 9-я месец. Моля се Бог да я благослови с леко раждане и детето да се и детето тя и детето да са здрави и Бог да я благослови да кърми дъщеря си. Моля се Бог да даде здраве на близнаците на Йоанна, Йоан Мария и Карина и да няма последствия от това, че се родиха толкова малки. И рано. На седмия ме. Не мисля, че в шестия дори са. А в ковьос ли са? Бяха, мога ли да кажа нещо? За слава. Милост Господ. Ако са в ковьос има опасност. Не, не, те... Не, добре. Аз имам едно писмо от правеца, от един брат се молихме, Васко. Той казва, че е много по-добре. И той, и сестра му, и майка му, но да се молим за някаква жена, която е родила 5 дни след 9-я месец и също детето да бъде. Едни раждат преди, други след детето да бъде живо и здраво. Ако вие имате друга нужда, кажи брат. Дъщеря ми е бездомна в момента и не може и да пътува да се дойде насам. Търси си квартира, да, просто такъв... Господ да промисли за... Да, особено... За дъщерята на брат. Добро си. Нещо искахме да чуем за... Не може да пътувам. А, брат Тодор. Да. За... Да, токи. Е, вчерашния ден, той днес е всеки ден е малко някой Божи угодник, но този случай е много интересен, ако имаме търпение, не е много дълго, някъде, някои пасажи мога да бързо да ги разкажа. Един монах на име Герман, връщайки се от своя манастир от поклонение, спрял се да нощува в сирийския град Илиопол. Познат християнин го приел и му дала една малка стая, в която монаха да прекара нощта, да почине, но и да се моли, разбира се. И преди да легне, той дълго започнал и се молил. Починал малко, обаче продължил да се моли и да чете Светото писание, че от откровението за страшния съд Божий и за вечния радостен живот, който ще бъде награда на праведниците. Съответно за вечните мъки, които очакват грешниците. Често прекъсвал четенето с въздишки и сълзи. До стаята на гърба, значи това са това е било помещение и собственост на един човек на времето, така както и сега, на Калкан се строят някои сгради. От другата страна са били
имотите на една госпожа, която е известна в целия град със своята красота и голямо богатство, обаче с така богат живот, викана заради това, че е била високо образована и голяма красавица, се е канили да украсява приеми на различни места, където или обощения, които са се давали от богатите хора. И тя е имала начин така да печели, включително да изкарва определени средства. С красотата си е пленявала и млади момчета, млади мъже и получавала допълнително богати дарове, живеейки в грехове, обаче и в разкош, нали? И веселие. Без да се грижи за душата си, мислейки за радостите на временния живот. През нощта обаче тя се събужда, чувайки през стената гласа на този монах. Слуша четенето, слуша и молитвите и думите за страшния съд и за вечните мъки дълбоко я развълнували. Изпълнили душата из безпокойство и страх. И тя вече не е могла да заспи, а на сутринта рано пратила при човека да го издирят нейните помощници там и слуги, които имал. И след като той се явява при нея, тя казва: моля те, разкри ми цялата истина. Тая нощ чух твоето четене и душата ми е пълна с кръв. Ако е истина, че вечни мъки са определени за грешниците, то кой може да се спаси? Нима ти никога не си чула за Христа и за страшния съд Господен? Запитва Гено. Ти от каква вяра си? Аз съм самарянка по род и по вяра. И така тя разказва за себе си някои неща. Казва, че е богата и това още повече усилено нейното безпокойство, защото казва, в твоята книга се казва, че е трудно богатите да влязат в Царството Небесно. Какво да правя тогава? Аз съм готова да дам съкровищата си, за да получа вечен живот. Но кажи ми, защо Бог така се отвращава от богатите? И Герман обяснява на Евдокия, че Господ не се отвращава от богатите, а че богатите се привързват със сърцата си към съкровищата и забравят Бога. И се отвръщат от Него и това именно Той не приема и го осъжда. Който честно е придобил богатство и казва монаха и го употребява добре, като помни Бога и ближния, той не заслужава укор. Но който е придобил богатство чрез измама, кражба, грешни дела, несправедливост и го употребява, за да угажда на своите страсти, такъв строго ще бъде осъден. И Евдокия продължава да разказва живота си, изповяда се всъщност и го моли да я научи как да получи от Бога милост и живот вечен. Доброволно давам всичкото си богатство, за да се изкупя от вечните мъки, повтаря тя. А ти, Отче Свети, моли Бога да приеме моето богатство и на мен да ми даде вечен живот. На Бога не е нужно твоето богатство, казва монаха, а ти не можеш чрез него да се изкупиш. Раздай тия съкровища на бедните, това е угодно на Бога и за да получиш милост от него, ти трябва да се разкаеш от греховете си, да повярваш от все сърце и да измениш живота си, да се обновиш чрез свято кръщение. Евдокия слуша внимателно думите на Герман и той много и говори за Божието милосърдие, за силата на покаянието и убеждава да прати да извикат един свещеник и да бъде кръстена от него. Свещеникът се учудил, като влязал и разбрал коя госпожа иска да се кръсти и да стане християнка. Той явно е познавал Евдокия и е знаел за нейния начин на живот и греховете.
Тя паднала пред нозете му и го помолила: направи ме християнка, защото се убедих, че ако не съм такава, ще бъда предадена на вечни мъки. Кажи ми, Отче, наистина ли небесните радости са по-големи от земните? Нали, на земята има много прекрасни неща, много и злато, и скъпоценности, и различни радости, и удоволствия. Нима на небето има още повече. Докато ти не се отвърнеш от този ум и от съблазните на този свят, казва свещеника, ти не можеш да помислиш за вечни блага. Забрави и гордостта, и тези веселия, които си преживявала и така. Мисли за греховете си, моли се на Бога за прошка. Но, Отче, казала грешницата, ако аз се откажа от богатство и от радостите, а небесните блага не получа, то положението ми няма ли да бъде още по-окаяно? Мога ли да бъда уверена, че Бог ще ме приеме? Свещеника, като видял в сърцето на Евдокия, че няма още вяра и любов към Бога, а се е изпълнило със страх и земни помисли, не се съгласил да извърши свето кръщение над нея и е посъветвал да прекара 7 дни в усъмнотение, пост и молитва. Обяснил и главните истини на вярата, говорил и за неописуемото милосърдие на Бога, и който винаги е готов да приеме искрено каящите се хора. Постарай се да забравиш света, казал и той. Не давай на ума ти да се разсейва, премахни страха и съмнението, за да не те отвръщат те от доброто начало, към което си се насочила. Всичките ти мисли да бъдат към Бога и чувства, и мисли и чувства да бъдат към Бога, и ще се убедиш в неизказаната Негова милост. Защото в смирена молитва душата се примирява с Господа и божествената светлина и се явява. Сними от себе си скъпоценните украшения, облечи се в прости дрехи, спомни си за греховете си и Бог да ти помогне да се покаеш и да започнеш нов живот, твърдо уповавайки се на Него. Той е милосърден и благ, и той сам отива да посрещне оня, който искрено желая да го намери. Той се радва на покаянието на грешника. Отива си свещеника, Евдокия останала насаме, Герман бил при нея, тя го разпитвала още и продължила да се интересува за живота на християните и монашеството. Герман, като се отива, обещал на Евдокия да се моли за нея и да я посети след една седмица. Евдокия заповядала на слугите да не пускат никого при нея през това време и се затваря в стаята си. След 7 дни Герман, съгласно обещанието си, дошъл при Евдокия. Тя била ослабнала, променила се поради будуването, което си наложила, и постоянната молитва. Но небесна радост сияла на бледото й лице. Сърцето й било пълно с обич и упование към Господа. Господ Бог по своята неизказана благост укрепил нейната вяра чрез чудни видения, за които тя разказала на Герман. Изведнъж, като че ли ме огря чудна светлина, казва тя, ангел светъл и прекрасен, вземе за ръката и стигнаме от земята в небесния рай. Там хорове на светите души ме посрещнаха радостно и ме наричаха сестра. Изведнъж страшния образ на дявола се показа във въздуха. Яростно скърцаше се зъби и се устреми към мен, стараеше се да ме изтръгне от ръцете на ангела. Тая ли душа искаш да възведеш ти в небесните чертози, викаше той. Тя е прекарала живота си в грях, служила и угаждала на мен. Тя е моя. Ангела ме защитаваше и веднага чух от небето думи. На милосърдния Бог е угодно да дарува спасение на каещите се грешници. Нека тая душа извърши своя подвиг,
И аз ще бъда с нея през всичките дни на живота й. Амин. При тия думи дявола изчезна и ангелът ме върна от дома и каза: голяма радост е на небесата, когато грешник се покаява, защото милосърдният небесен Отец не желая да загине нито една човешка душа, създадена с пречистите му ръце по негов образ. И ангелите се радват, когато видят човешката душа украсена с правда и добродетели. Като казва това, ангелът ме прекръсти и си отиде на небето. Това чудесно видение изпълнило душата на Евдокия с пълна надежда в Божията безкрайна милост. Всички нейни съмнения и колебания изчезнали, изпълнени с пламенна любов към Бога. Тя решила да посвети целия си живот в служба на Него. Приела свето кръщение, след това по нейна заповед събрали и поставили пред нея всичкото имущество, каквото имало. Злато, сребро, скъпоценни камъни, дрехи, украсени по различен начин, да ги употреби тия съкровища за полза на църквата, за подпомагане на бедните. Свикала робите си, надарила ги с богати дарове, пуснала ги на свобода и казала: освобождавам ви от кратковременното робство, а вие сами се постарайте да бъдете свободни от вечното робство на дявола, като се обърнете към Господа. Той ще ви освободи съвършено, както направи това с мен. Станете Негови деца. Като решила да започне нов живот според закона Божий, Евдокия помолила Герман да я отведе в обител, където благочестиви жени служили на Бога с непрестанна молитва, пост и трудове. Поселила се при тях и се молила денем и нощем и оплаквала греховете си. Когато след известно време игуменката на манастира починала, Евдокия по общо желание на монахините била избрана на нейно място, защото със строгия си живот спечелила уважението на всички. Между това в Илиопол твърде много жалели за заминаването на хубавата Евдокия и скоро започнали преследване против нея. Донесли, че богатството събрано от нея в техния град, тя раздала на християните, които били считани за врагове на държавата. Повикали на съд Евдокия, но Бог е помогнал, като и дал сила на чудотворство, която сила тя използвала, и самия управител се убедил, че даже неговото семейство и народа се обърнал към вярата. Случилото това, което се е случило, същото се е случило, когато след няколко години нов управител е повиквал отново за съд, защото тя продължава да си е християнка и още е имало гонение срещу християни. През нощта, срещу този ден, Евдокия чува в съня си гласа Божий: стой твърдо във вярата, Евдокия. Дошло е време да изповядаш моето име, не бой се, аз ще бъда с теб във всички твои страдания. Евдокия без страх изповядала вярата пред управителя и била предадена на страшни мъчения. Тя ги понесла с непоколебима твърдост и след това извършила чудеса, които обърнали управителя към Бог. Той паднал пред нозете на Евдокия, като се е провикнал: направи и мен християнин, защото велик е Бога, когото изповядваш. От тогава Евдокия е живяла спокойно в своята обител, обръщала мнозина в пътя на истинската вяра и достигнала дълбока старост. Когато римски император Адриан 117 до 138 година е царувал, предприел гонение против християните, Евдокия била осъдена на смърт като разпространителка на християнската вяра. Била посечена с меч в 126 година. И само, да. Тук нещо искам да кажа относно едни проповеди,
които се чуват и по повод на голямата скръб и страданията и така, ето какво казва Господ. Аз ще бъда с тебе във всичките твои страдания. Не казва, аз ще ги отменя. Или не казва, няма да преминеш тия страдания. Ами да, са наближили и Исус казва, това е само начало на болки. Това, което става сега по света, това е начало. А това начало и ние трябва да сме готови. Така, да се изправим и да се молим. За Венци, Венци, за Венци. А, за Венци. За Венци, да, и на сестра Радка за дома. Милост Господи. Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност да заставаме пред Теб, пред престола на благодата, благодарение на жертвата на Твоя Син, Отче Свети и Праведни, който разкъса завесата. И ние, грешни човеци, които вярваме в Твоя Син, може да идваме при Тебе, Творецът и Господарът на Вселената, с нашите нужди, нашите просби, нашите благодарения. Да, Господи. Ние те молим за тия деца, Йоан, Йоан и Мария Карина, които са се родили преждевременно, да ги опазиш, да бъдат живи и здрави, и майка им да бъде жива и здрава, да, да се хранат и кърмат. Молим те за Венета, която е временна в 9-я месец. Молим те да я благословиш с леко раждане и тай детето да са здрави. Амин. И ти да ги благословиш, Господи, да бъдат и те живи и здрави, и майката да има достатъчно кърма за бебето. Алелуя! Молим те за Никола, 84 годишен от Варна, има проблеми с простатата на катетъра. Молим те за Емил, а Емил е починал. Емил от Костинброд е преминал. Молим те за сестра Елена, за пълно изцеление и защита, съпруга и Метин. Молим те за 12 годишния Никола, който е болен от детска церебрална пареза. Да, молим те за майка му Мадлена, за Никола съпруга и за сестра му Красимира. Имаше малко подобрение на това детенце и майката се обади и се радва за всяко подобрение на това малко момче. Алелуя! Молим те за сестра Мария, която е с рак на панкреаса, за защита. Молим те за Мартин, за нова работа, за изцеление и за съпруга. Молим те за Маргарита, оперирана от рак, и сина и Кристияне в чужбина. Молим те за Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил. Цялото това семейство беше под лъжливото учение за братята и сестрите на Господ Исус Христос, но всички се покаяха. Емануил, за съжаление, е болен от диабет. Молим те да го изцелиш и него. Молим те за Ценка и Боремира и синовете. Милост за брат Динко и Таня и целия им дом в Стара Загора. Молим те за Калинка, за възстановяването и след коронавирус. Много трудно се възстановява. Милост за Мирослав, за защита, Господи, той се отказал от химиотерапията, но сега се отказали от това природно лечение, което ни се струва, че е свързано с окултисти. Да. Молим те за пълно и съвършено изцеление на Северина. Да. Молим те за сестра Розалия и Криси и за братовчетката на сестра Розалия Алис, която се е разболява веднага след като са й ударили инжекцията против коронавирус. Ваксина.
ваксината, да. Молим те за сестра Йоанна, 38 годишна, с бучки на гърдите, Десислава от Червен брак, милост Господи, майка си занимава с магиосничество и така натоварва целия си дом. Молим те за сестрата и зета на сестра Виолета от Благоевград за изцеление от коронавирус. Те вече са здрави. Да, в слава. Молим те за Цветелина и сестра и за задомяване. Цветелина беше болна, настинала, сега е здрава. Молим те за Димчо и Гери, Неделин, особено бащата на Гергана, който имаше проблеми, сега е по-добре. Молим те за Йордан, за изцеление на крака и говора. Молим те за сестра Цветанка, за изцеление на ставите, костите и гръбнака. Молим те за нейния син Николай, за съпруга. Молим те за Мариана и Теодора, незрящи и милостки от тия дечица, Господи. Молим те за Цветелина и Виолета. Виолета има много жестоки болки в колената. Молим те за Петрана от Асеновград, с изгревен гръбнак и пердета на очите. Молим те за брат Кънчо, майка му и брат му, за благословени и царени. Молим те за Васил, Мария и Янка от Правец. Ето, днеска получих писмо от тях, те са по-добре. Благодариме ти и те молиме съвършено да ги цариш. Молиме те за брат Вълко, болен от диабет. Молиме те за Снежина, която е болна, може би, от коронавирус от Англия. Молиме те и за дъщеря й, има отекнице и краката. Молиме те за Норчето с ниско, много ниско желязо, за бързо възстановяване. Има леко подобрение. Господа се смили над нея. Молиме те, Господи, сега за Венци, на сестра Райна и за нея самата. Молиме те за Ели, укрепи здравето и силите. Молиме те за сестра Цецка, за Антоанет, за Иво, за Цветелина и внучките. Милост за сестра Динка и за нейните внуци, Димитър и Божидар, пази ги, помагай ми, целявай ги, ръководи ги, молиме те за Емилия и дъщеря и Господи, помилвай ги, милост за брат Тодор Патриков и за неговата дъщеря, която е затруднена с квартира в чужбина, Господ да отвори врата. Молиме те за брат Явор, за съпругата, за двете им дъщерички, укрепи здравето им, силите им, бъди с тях. Господи, ръководи ги, милост и за брат Явор в Америка, за момченцето му Филип, което е получило някакви смущения, нападения, някакво куче е лавнало против него и явно има някаква страхова невроза това дете да бъде и царено, макар че ние сме далече от тях, но ти си Бог отблизо и Бог отдалече и цари съвършено това уче Филип да бъде здраво и силно. Молим те за сестра Гергана и за нейния съпруг Миколай. Миколай, Господи, молиме те да го докоснеш, да го промениш, ти промениш сърца и вътрешности и ние сме свидетели. Алелуя. На много случаи, когато ти си променил сърцата им. Милост за брат Анталей и за неговия дом, за Христо, за Тевенушка. Молиме те за бизнеса на сестра Йоанна. Господи, това, което пречи, разпръсни го и помилвай го, помилвай ги, Господи, слава Тебе, благодариме Ти, славиме Те, молиме Те, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце,
и царявай ни, Господи. И царявай премахвай главоболие, и царявай очи, и царявай уши, и царявай носов глътки, и царявай бели и черни дробове, и царявай стомаси, панкреаси, премахвай язви, гастрити, колити, и царявай простати, и царявай генетали, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки. Алилуя, слава да бъде! И царявай кости и стави, Господи, слава да бъде името Ти! И царявай мускули, жили, и царявай кожни заболявания, Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти! Молиме Ти, царявай душевни заболявания, и царявай, Господи, и от безбожие и неверие на наши роднини и близки, привлечи ги към себе си. Моля Те и за моята страна, сестра, предстои някакво дело, обвиняват я, измислени обвинения, че нейната дъщеря е имала някаква фирма, тя не е имала никаква фирма. Моля Те, Господи, Ти си справедливия съдя, да разкриеш лъжите им и да не притесняват сестра ми. И накрая, когато всички благославяш, благослови и мене грешника, укрепи краката ми, нормализирай кръвното ми, очисти ме и направи нищожни клетвите на магиосниците, които ги усещам. Благодаря Ти, че си подбудил брат Георги от Пазарджик. Вчера точно в 2 часа, когато усещах нападенията, да застанат той и неговата съпруга и малкият им син на молитва за мене, и Ти разпръсна и разруши клетвите на магиосниците. Господи, благодаря Ти. Сега те молиме всички клетви срещу магиосници, срещу домовете на магиосници, срещу дома на сестра Цецки и брат Васил. Господи, да ги направиш нищожно, нищожни. И той, който е мазал вратата им, да му върнеш магиите на главата му и на тялото му, да бъде предадено на Сатана за омаломощаване, за да се спаси душата му. А тя ги защити и опази съвършено. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, славиме Те, величаеме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица, и сега всички заедно желаеме да Ти се помолим, Отче Святи, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едино съще с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе распнат за нас при Понтия Пилата, и
изстрада и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да са ни живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живи и вящия, който до цай схожда, когато се покланеме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете и сега има нещо. Искам много да благодаря на Бога, защото извърши едно чудо. Дъщеря ми дълго време си търсеше работа, искаше да се утвърди, да работи това, което и харесва. И отиде на едно място и не искам да я, нали, възвеличавам, но работи къртовски, за да се понрави на шефовете, защото това не е държавна, частна фирма е. И беше на някакви символични плащания, но в края на краищата я назначиха на трудов договор. И сега ще може да бъде спокойна за известно време и да продължи да работи със същото усърдие. Аз направо се очудих. Това е човек, който буквално водеше битка, за да се утвърди, не само да взима пари, нали, но да се усъвършенства до такава степен в тая работа, че просто да бъде едва ли не най-добрата там, където работи. Благодаря на Бога, защото това е чудо. Преди доста години и на мене ми се случи така няколко пъти да ме съкратят и да трябва да си търса работа, и тогава Бог извърши невероятни чудеса. И аз до ден днешен си спомням това, което се случи, и много съм благодарен на Бога. Докато четеше словото от Галатяни, имах едно видение за сестра Йоанна. Ще държи малко бебе, облечено в бели дрешки, момченце. Какво е на нас? Моя душичка, нека ще поля. Като се моли за град Пантелей и неговото семейство, виждам един парен локомотив, който се движи. За сестра ти, за обиди, за недействителните обвинения на тези обвинители няма да устоят в съда. Ами, само явно е, не бяха да стига до съда. За защита, за твоята защита от магиоснически нападения и всички уния, които те атакуват или ти мислят злото. Само секунда. Кантар виждам. От тия на времето имаше едни стари кантари с два съда и се балансираха от или от тежести, или имаше един механизъм, който превърташе килограмите, додето стрелката застане в средата. Бели кантари.
И този кантар го виждам балансиран. Много благодаря на Бога за всичко това, което прави, за това, че ни защитава. Всички онези болни, които прочетахме, сигурно ще ме чуят по записа. Искам да ги насърча да повярват, че Бог може да ги изцери, да се помолят, ако могат те или техните роднини да постят, да не се страхуват, че нещо ще им се случи, ако постят. Напротив, ще им се случат по-добри неща. Не казвам да постят на вода, могат да постят на плодове, зеленчуци или други неща, но да вярват, че Бог е вездесъщ. Винаги, когато ми се случи някакво здравословно премеждие, аз вярвам, че Бог ми дава урок по какъв начин да вървя, за да се изцеря, ако съм сгрешил, да се покая и да продължа напред. Именно заради това не употребявам и лекарства. Защото вярвам, че Бог ми дава изпитанието поради грях или поради някаква поука. Но вярвам, че всеки един може да се изцери, без да взима каквито и да било лекарства. Така мисля. За себе си съм го приел, но смятам, че и другите могат да издържат. Трябва воля обаче. Искам да ви кажа, споменаха ми за една книга на един еврейн, който е претърпял ужасите на концентрационните лагери. Който е написал, казва се Виктор Франко. И заедно с цялото си семейство, те са били по различни лагери. Бил се оженил и 6 месеца е живял с жена си, тогава са ги грабнали и всеки един, той, жена му, майка му и баща му, са били в различни лагери и той не ги е видял изобщо повече. Обаче какво е предисловието? Когато си вървял един ден по пътя, намерила една плочка. На тази плочка пишела петата заповед. Почитай баща си и майка си, за да се удължат дните ти на земята. И той я прибрал, запомнил я, а иначе бил много способен специалист и му предлагали да отиде в Америка да работи за тях. Но прочитайки тази заповед, той остава. Идват германците, грабват ги, разкарват ги по лагерите. Той е бил там с множество евреи в едно широко помещение. И там са вършили всичко в това помещение, са чукали камъни на кариера. И пред очите му много хора отпадали, а забравих да кажа, че заглавието на книгата е да намериш смисъл в живота си. И то пред очите му повечето от тия хора, които са отпаднали и са отказвали да доходят на работа, са били разстрелвани от пазачите. Но той повярва, вярва, той е вярващ християнин и решава да напише тази книга за смисъла в живота си, а пише на едно парче плат, което го крие в дрехите си. И Бог го благослови по невероятен начин, така че успява да издържи, мисля, че бяха 5 години в лагера, и след като излиза, се спасява от концентрационния лагер, написва тази книга и живее до 98 годишна възраст. Ако можете да я намерите, казаха ми, че я има в интернет. Виктор Франко, да намериш смисъл в живота си, еврей. Насърчавам ви и аз ще я търся да я прочета. Този човек, който ми сподели за тая книга, каза, че е ревал с глас на повечето места, които е чел. Просто е било изключително разтърсващо съдържание. Бог да ви благослови. Некои да прослави Бога. Кажи, да.
Аз искам да благодаря на Бога за това, че преди две седмици, като се помолите за мен, за моите проблеми, духовните ми проблеми, аз получих голямо облегчение. Не са се решили напълно, но ми е много по-леко и спокойно. Я съм много благодарна за това. Слава на Бога! Слава на Бога! Така, искам, да завършим. Искам още да кажа, това е Йоанна, за която се молихте и за децата и... А, обърках се аз там, нали? Не, не. За тая, която те първа има да ражда на 9-я месец и да роди и да й даде Господ карма, за да може да си храни бебето, нали така? Да. За. Да, обаче за Йоанна, за нейните близнаци, които са родени преждевременно, те се родиха август месец и може би са родени в 6-я месец, защото са родени под 1 кг и дълго и 3 месеца бяха в неонатологията. След това ги изписаха и тя ми сподели, че са ви казали, че имат и двамата ретинопатия, което означава, че зрението им е... По-силно говори, защото... Не чуваме! Да. През маски. Казвам за близнаците. Да. Че бяха 3 месеца в неонатологията. Да. И когато ги изписаха, 3 месеца. На майката се казали, че те и двамата са с ретинопатия, което означава, че зрението им е под опасност, дали ще им нищо зрение тези деца. Да. И тогава аз се опитах да се свържа с вас по телефона, за да ви помоля да се помолите за тези дечица. Бог да ви благослови. Амин. Но не се свързах с вас. И тогава и казах, че тя е майката и ако някой може да се свърже с вас, това ще е тя. И тя наистина още на следващия ден сутринта се е свързала с вас и вие сте и казали, че ще се помолите за тях. И сега буквално преди няколко дена тя ми каза: благодари от все сърце на Петър Велев, че се е помолил на Бога за децата ми, защото те сега, лекарите са казали, че очите са ми добре. Добре. Помна, да. Двете дечи. Просто благодаря на Бога за неговата милост, защото... Слава на Бога. Сега тези деца имат някакви други проблеми. Всяко преждевременно родено дете има проблеми. Затова и тя се помоли просто Бог да им даде здраве и да ги опази от... Амин. Амин. Да, от всякакви други проблеми, които могат да имат със здравето си. А тя променя ли живота си? Защото преждевременното раждане не е в децата причина. Да ви кажа, ние сме съученички с нея и през... Много деца се раждат в 7-я месец и има опасност от зрението им, има опасност от други неща. И като чуете за такива деца, молете се Господ да ги защити и да ги опази. Да, наистина. Добре. И пак искам да благодаря на Бога през цялото ми време, но се молихте за мене и детето ми. И въпреки, че имаше толкова... Обувай на Бога, не бой се, нещата се променят. Вярвай. Не, просто благодаря Бог променя сърца и вътрешните. Нещата се променят. Вярвай. Обувай на Бога. Не се отчаивай. Добре, друг има ли нещо да прослави Бога? Кажи, брат. Всички. Няма кой да не прослави Бога. Аз не ви познавам като тия маски, като ги сложите. Да, сестра Гинка. Добре, сестра Гинка. Тия маски даже тук една братовчетка идва и аз не я познах. Нали? Цонка сложила маската, отдей да не знам коя. Добре, кажи, Божина. Ами, то беше преди почти една година. Да? Бях в Холандия, там живях няколко години и работех. Единствената причина да седя там толкова време беше заради парите. Изкарвах добри пари, ми харесваше. Миналата година по това време, края на март месец, се разболях точно началото на пандемията. Тогава казаха, че няма да ми правят тест, защото не съм от рисковата група, но 3 седмици бях много тежко болен. Много ми беше трудно да дишам. И беше много тежко. Това беше най-тежкото боледуване, което съм имал. Искам да благодаря на Бог, че минах през това изпитание, защото точно тогава осъзнах, че всъщност парите не са най-важното нещо и това ме провокира да се върна. Слава Богу!
И също така ви благодаря всички, които се молите за мене и за Катерина. Даже тогава се чухме с вас, ако помните. Беше преди една година, тогава се чухме по телефона. И много благодаря и на вас, най-вече на мина Бог. Амин. Благодарим. Слава Тебе. Жив Господ, слава на Бога, да ни пази, да ви пази. И тук, и в чужбина, навсякъде Господ да вдинат вас и на всички наши близки и роднини. За съжаление, много хора закъсват по Европа. Нали, аз ви разказах за това семейство, брат Петко. Нали, за тия, които закъснахте, разказах го одеве. Сънувах брат Васко, че казва ела с мен да отиде в болницата. Отиваме в болницата и там виждам две жени лъжат. И това па за мен се отнася там, дай си телефона. И аз дадах телефона, тя го стои в едно пликче и вика дай го на свободан и свърли това телефон от дома си. И явно, че оттам идват някакви проблеми от този телефон. И аз му написах по интернет, имате ли някакви проблеми и той нощ ми се обади. Показва ми ги там, нали, по интернет. Ето майка ми лежи тук, баща ми до нея, сестра ми е болна, всички са болни, всичко това, което ти си го сънувал, е истина. Молете се за нас. Да се молим за тях, те са в чужбина, в Англия са. Милост да покаже Господ, да ги цари и да ги вдигне. И сигурно има и много такива наши сънародници по целия свят, които са болни, боледуват. Да се молим, Господи, смили се над нашите сънародници. Там, където са, наистина грижат се, там хората се грижат, нали, медицинските власти, но най-важно е Господ да се погрижи за тях. После другите неща се нареждат. Ами да се изправим и да дойдем. С корона ли? С корона ли? Коронавирус ли? Един е с коронавирус. Ай. Слава да бъде името ти, Господи. Благодарим ти, че ни събра тази вечер. Алелуя. Благодарим ти, че си между нас. Аз вярвам, че ти записа нашите молитви и ще отговориш на молитвите ни. Защото си много милостив и много жалостив. Ние те молим за нашите сънародници, пръснати по целия свят, където са особено за ония, които лежат по болничните легла, по домовете. Бъди милостив, Господи, изправи ги на нозете им, запази живота им, запази и душите им. Алелуя! И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алелуя. С църквата му на това място. Амин. С църквата Христова в град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.